Нека ви кажа няколко грешки, които виждам, че много пациенти с акне допускат и това им пречи всъщност да имат прогрес в лечението на акне. Когато правим промени, независимо какви, дали става въпрос за козметичната рутина, или става въпрос за диетични промени, или пък започваме нова хранителна добавка, много хора правят грешката да струпват тези промени наведнъж. И моят съвет е следният. Не дейте да започвате на куп 5 различни козметични продукта. Започнете от почистващият продукт. Дайте му възможност 2-3 дни да прояви своето действие и да усетите дали изсушава, дали добре измива, изобщо какви са ефектите от този продукт върху кожата. След това променете хидратиращият продукт. Вижте как се отразява. Формира ли комедони, има ли нови възпаления и така всъщност процедирайте с всеки един от козметичните продукти, които смятате да промените. Същото се отнася и за диетичните промени. Започнете да променяте закуската си. Ако до момента не сте закусвали пък, започнете да закусвате. Отбележете какви са усещанията ви в рамките на няколко дни. След това изключете захарта от менюто си. Усетете как ще се почувствате. Ще ви боли ли главата, ще ви падне ли енергията в първите няколко дни. Същото се отнася и за хранителните добавки. Някои хранителни добавки могат изключително много да допринесат за лекуване на акнето, други хранителни добавки обаче могат страхотно да влошат кожата ви. И е изключително неразумно да започвате 2, 3, 4 хранителни добавки в един и същи момент.